се почва, става късно. Обаче тук има едно много хубаво вирче. Ай, първата пастърва. Опа. О, още една. Още една. Заби. Браво. Дай кеп. Ай, браво. Здравейте, добре дошли в моят YouTube канал. Днес тук сме с едно приятелче на една моя любима рекичка. Вече сме на трета риба. Аз сме тук от един час, така че останете с мен до края и ни пожелайте успех и да видим дали ще измъкнем още нещо. Ай, първата пастърва. Опа. Опа, хубава е, хубава е. Хубава е. Хубава е. Ау, се втосахме трол тривърчето. Втосахме трол тривърчето. Кепнем. Тя се овъртя. Се овъртя. Опа! Ау, тази блесничка се върти много добре. Това е блесничката. Че я намокрим. Направо си знаех, че като слова това розовкото ще удари, гледайте. За какво става на въпрос. Тая въртележка си я взе. Цялата въртележка си взе. Ай да го пуснам, да я пускаме. Ай! Ай! Опа! О, още една! Още една! Заби! Браво! Дай кещо место! Да бе, пред мен аз я видях направо, бе. Пред мен я... Направо я видях, брато. Дай я тук. Без гъщеризони днеска, брата, ма нема нищо. А не, на РТБ-то те е ударила. На РТБ-то. Браво, е. Аре, Ваня. Пъстърве. Еволата. Еволата. Откачи се в кепа. Откачи се в кепа. Че кепа се такова. Ай, лисваме и тая. Втора. От същото место. На РТБ-цето. Ай. Опа. Еволата, бе. Пичове, вече ми става доста студено, понеже се намокрих и то доста водата е ледена, а ние дойдохме без гъщеризони и се намокрихме много бързо. Така че ударете лайка и ни пожелайте още успех, да не ударим още нещо. Айде, тук е хубаво. Върличката стрелка уникално. Работата. Тук се намокрихме доста стабилно. Обаче що ме скочила? Значи ще се лови. Ти къде си изтървал пъстървите? Къде си ги изтървал? Пак тук? Тук една. Браво. И е там. Браво. Няма проблем там горе. Здравейте. Фанахме ли нещо? Браво. Неколко пъти ми удари. И я оставих. Неколко пъти ми удари. О, тая е хубава. Хубава е. И колко са диви. Браво, ево. Опа! Еволата. Опа. Чакайте да откачаме и направо да я пускаме. Ай! Браво, бе! Неколко пъти ми удари.
И този път направо си оставих блесната на изтичане. Да ми изтича блесната и стана работата. Направо сме вир вода, обаче отиваме на едни други места. Пестим се. Няма студ, няма не студ. Продължаваме! От тук е по-добре да слез. Ела, да, също. Няма пътека. Само по това се слиза. По трудния начин. Пътеки. Не става работата с пътеките. Започва да става късно. Обаче тук има едно много хубаво вирче, където искам да го пробвам. И тук е. Тук особено никой не иска да си пази реката. И въдичката, която съм избрал да лова днес е Харкирай Строл Ривъра до 5 грама. Въдичката се справя перфектно. Единствено ме спираше дължината на въдицата, обаче се реших да си я взема. Буквално ми трябваше 1 час за да свикна с нея и с дължината и понеже не съм ловил с толкова къси въдички и станах царя на въдичката направо. Мяташ с една ръка супер удобно, клякаш, супер компактен си и реално мога да метнеш от всяко едно место. Въдичката се справя перфектно с рибите, води много добре воблерчета в течение, по никакъв начин не увисва, така че е топ избора за малки, дори и по-големи рекички, понеже тази река, която съм днес на нея, не е от най-малките, обаче правя супер кастинг и стрелка воблерчета и блесничките идеално. Ало да не паднем тук. Ти как се таковам? Не, сега ще се катерим. Само гледа, ни се отрепеш, като гледам как клякаш. Мали, ча да видим сега аз да не се отрепя. Аз ще ви покажа примамки, които съм си избрал за този сезон, понеже предишните години не съм бил много активен в този риболов и тази година реално че е до май месец да откриват на щуките, ще ходя само за тестиране. Сега ще ви покажа набързо какви воблерчета съм си взел. Почвам с лайф таргетчето. Има ги в 3 цвята, има ги сивенща, балканки, американки. Това за голями топани е убиец. Другите са на мусанчета, имам 50-ки, 60-ки, взел съм си за бързо течение, защото 60-ка държи адски много на бързо течение, 50-ката също, обаче не чак толкова. Така че взел съм си няколко цвята на мусанчета. Също един зимибач съм си взел супер много и той държи в течение. Много хубаво воблерче, има много хубава вибрация и прави много хубави кастинги. Чакайте да видим и от другата страна какво сме си взели. Тук са елекчета в 50-ки съм си избрал. Тук на оператора цвета също съм откраднал. Ето неговия цвят на бачеви оператор. Малкият размер 38-ката също. Тук юзурите съм взел няколко бройки, понеже са ефтини и са доста хубави цветове и държат в много хубаво течение и те. Реално съм запасил доста обилно от тайни фрайчета и тук последно съм си взел едни мизукита. Това е Quick Fishing цвета. Тези и си го паза. Още едно мизуки съм си взел. Този цвят е много хубав. И реално е това. Сега ще ви покажа другата кутийка. Тя е малко по-плосна. Имам силикончета на либри. Сега ще ви покажа и на либрата на откриването каква пастърва издрънках. Ето ви слагам снимка. Тук съм си сложил ние либрички. Реално ние си ги правим те в магазина с волфрамови отежнения. Тук успешните въртележки днес ни бяха на RTB-то. Аз хванах една на Field Hunter, тази въртележка. Не съм ми давал много шанс, обаче днес реших да я мятна. Първото фърляне
и ми извади една риба. Тук имаме на ДОЦ, съм си взел 2 въртележки на ДОЦ. Това тук е юзурин, не знам какво прави тук в тази кутийка. Докато съм сменял, направил съм неща. Тук имам всякакви либри, 45-ици, 30-ки тротмастери съм си взел в няколко цвята. Пак с волфрам съм си сложил. Fish Fishing Shop правим всякакви волфрамови утежнения за бързо и бавно течене. Така че оставя долу в описанието линкове за всички примамки. Това беше от нас. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, може да ударите лайка и да се абонирате с камбанка, да не изпускате видеята. Благодаря, че останахте до края и до скоро!